Браво, Макси! Много си сладък! Браво! Браво! Мах! Как ти вибрира главата, като хрустнеш. Много си смешен! Леле, цялата глава вибрира. Така, много ли ти е неудобно? Като права. Кажи, много ли ти е неудобно? Защо спираш да ядеш? Давай, айде! Може ли и аз една да си взема? Мерси. Че много вкусно изглежда. Ням-ням-ням-ням-ням. Ето, виж, тая е много хубава. Да, браво. Ето тук. Давай. Много си сладък, бе. Ник. Ето, чакай. Ти я настъпи. Ето. Макси. Добре, айде. Еми, добре. Дай, тук ще... Ето тук. Да. Мале, колко си нежен. Айде, Макс, ще се близам. Ще се прибирам, че... Това се работи. Леле, като някакъв вълк. Супер, ще спре. Някакви хубави гащи имаш. Пак продължи. Айде, Макси, приятен апетит. Сладура.